Какво наддаване на тегло се счита за нормално по време на бременност? Около 12-15 кг е нормалното покачване на теглото към края на бременността. Важно е да наддадете на тегло. За много от жените това е шанс да се отпуснат от дългите диети и внимателното хранене. Изключително важно е да консумирате здравословни хранителни ястия по време на бременността. В никакъв случай не се хранете за двама и не прекалявайте с забранените храни. Но е важно да се вслушате в желанието на тялото си, така че ако сте гладни, яжте. Яденето в малки количества, но често е препоръчително, не само ще намали сутрешното гадене, но и ще запази енергийните ви нива и ще разсее умората.